Арианичка, кажи на мама, как казва пилето? Пи, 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 пи. Браво! Как казва патето? Па, па. Как? Па. Сол. Как казва зайчето? Леле. Зай. Как казва кончето? Как казва кучето? Бу. Как? Как казва кравата? Му. Браво! Как казва прасето? Как казва прасето? Му. Прасето. Му. Как казва прасето? Браво! Грух. Как казва бебето? Уа. Уа. А как казва майката? Какво казва майката на детето? Какво казва майката на детето? Ш. Хайде, покажи на мама. Ш. А какво казва жабата? Ква. Как казва кокошката? Как казва кокошката? Браво на детето. Как казва петела? Кукуриго! Браво на детето. Да, това е кокошката. Кокошката казва кут. Днеска с нея утре пак. Кончето казва. Я кажи слон. Сол. Браво! Я кажи, как казва часовника? Кака? Тик-так. Я кажи сега. Кажи, какво е това? Какво е това? Шише. Кажи, Райника. Кажи, шише. А какво е това? Кажи, чаша. Кажи, миличко. Кажи, чаша. Кажи, лампа. Кажи, лампа. Къде е лампата? Къде е лампата? Да. А къде е лампата? Къде е маймунката? Там е маймунката. Там. Точно така. Я сега кажи. Кажи пърпъл. Кажи пърпъл. Това е нослето. Носле. Къде са очичките? Къде са очичките, миличко? Къде са зъбите? Браво! А къде е езичето? Да. А къде са ушите? Къде са ушите? Това са бузките. Очите? Ушите. Да, това са ушите. Да. А къде е устата? Точно така. Браво! Кут. Я кажи, как казва петела? Браво! Как казва зайчето? Зай? Браво! Коки? Да, това беше една мушичка. Коки? Арианичка, кажи топка. Браво! Кажи чушка. Тати на работа, миличко. Кажи тате. Мама. Мама. Браво на дете. А къде е Ариана? Ето и Ариана. Кажи аз. Ти. Кажи, миличко. Браво. Кажи ти. Браво на дете. Да, кажи аз. Ти. Аз. Да.
По-миличко. Кажи чушка. Кажи чушка. Добре, айде, кажи чао. Кажи чао, чао. Арианичка. Кажи чао, чао. Чао, чао. Чао, чао. Чао, чао. Точно така. Тета Бека.